И здравейте, агенти, здравейте всички, като ме гледате. Аз съм Кака Пупо, а това е нова поредица, която ще игра в Football Manager 2015. Искам само да кажа, че това ми е любимата игра. Играя още от детството, като бях на 7, още от версиите 2008, 2009, 2010 игра тази игра. Просто това ми е любимата игра. Брат ми е по-голям от мен и ме зарби по тази игра. Много исках да направя кариера на тази игра. Именно сега ще направя, а тези, които харесват футбола, надявам се да гледат тази поредица, тези, които не харесват, съжалявам, но аз просто ще правя поредица на тази игра, любима ми, това е любимата ми игра. Ще избера отбори в Англия, ще се избера от Англия и не, само от Англия ще избера. Тук най-ниската дивизия, вижда, даже има тези югозападна, северозападна, Англия и такива неща, като в България. Тази игра е най-добрият симулатор на футбол. Всички смятат, че FIFA-та или PES са най-добрите, но Football Manager е най-добрият симулатор. Защото тук дори има заплатите с данъците на футболистите. Супер реална игра, тук може да се говорите с футболистите, цените са реални, всичко хора. Не мога да ви обясня играта. Искам само да кажа, че не играя аз играта. Това е менеджер, аз само контролирам отбора. Извинявам се, че посмърчала, но съм малко болен. Преди 10 минути свърших епизод на Skywars, който ви се извинява за отсъствието ми през последната седмица но всъщност ще чуете това в Skywars. Сега нека се втренчим в играта Football Manager. Първо, разбира се, ще почнем с трансфери. Приятелските мачове няма да ги играя, нямам такова намерение. Не ми е интересно да играя в приятелски мачове. Ще избера някой отбор, нито много силен, нито много слаб. Чакам да зареди. Така, това още като стартирах играта е с това име, Даниел Ломиров. What? Ще правим друго. Delete профил, create new. Добре, ще напишем Кака Пупо. Кака Пупо. Тук ще напиша датата си на раждане. Тук ще напишем някоя по-така голяма година, като 65-та. Разбира се така. И нека да продължаваме. В Red Team ще дадем България, А група и не, примерно Litex. Добър отбор е Litex, така Next Choose Team. Така. Кой отбор да поема? Това е дилемата. Аз искам да видя Crystal Palace. Ами да, с Crystal Palace ще започнем. Така, продължаваме напред. И ето ни вече начало на Crystal Palace. Това бюджета ни, виждат колко е малък. Средата на таблицата се надявам да бъде. Бюджетът ни ще бъде 8 милиона. Не мога да говоря. Болен съм малко и тук виждате, разговарям с отбора си. Да. Добре. Добре, футболистите са доволни от първата ни среща. Тук те искат приятелски матч, аз не искам. Тук ще ходят на лагер. Виждат колко е реална играта, дори на лагер ще ходят, реалния лагер, в който са били. Така, това
Добре. Да видим какво имаме, какво нямаме. Тактиката, с която искам да играя, ще бъде ето това. Добре, на вратата, разбира се, Хулян Сперони. Много не вземам отбора. Мартин Кели. Може би той ще е отясно. Да, той ще е отясно. Средата, Скот Даун. Искам цяло да му видя показателите на Скот Даун. Да, защото Скот Даун ще играе. Така. Бреде Хангеланд. И отляво. Този... чакайте, Хангеланд. Какъв играе? Не играе ли защитник? Да, точно така. Не, ще се обърках. Добре, отляво. Той е доста добър. Търсим ляв бек, дами и господа. Ляв бек търсим. Това е едната ни задача. Джеймс Макартър. И тук Джо Ледли. Уникален играч е Джо Ледли. Специално от Джейсън Пънчън, разбира се, той в ляво трябва да играе, нали? Дясно. Джейсън Пънчън дясно, но Фред Заха няма да играе. Глен Мъри, той разбира се ще е на върха на атаката. Дуайт Гейл е уникален футболист. Всъщност той ще е... Кой го иска да купува Хъл Сити? Абсурд. Имаме Шамак. Добре, хубав отбор си имаме. Дуайт Гейл задължително тук. Отляво. Ник Боласе, разбира се, защо го мисля? И това ще ни отбора като цяло. Така, това са ни резервите. Още една резерва. Добре. Така. Как да търсите играчи за купуване? Натискате F5. И ето ги всички играчи, които искате да си купите. Тук давате Show Filters. Или тук беше... Тук какво... what? Тук позиция. Добре. Next. Добре. Ето тези са отляво. Кой можем да вземем? Фигероа, този го знам. Не е много лош, но... Ерик Питърс едва ли ще дойде. Този е млад, но ще ми трябва някой да е постоянен титуляр. Може би ще е този. Не. По-9 ми се взема, но ще се опитам, но едва ли да е в Кристал Палас от слаб отбор към по-слаб. Ще дам за него 7 милиона. Ако реша да го дадат, ще е много добре. Хора, ще ми измете, но отивам да се издухам, защото те са поли. По-9 се съгласи да дойде. Супер. Вземаме го, хора! Само да се издухам. Издухах се. Супер! Пол Дъмет, дами и господа. Пол Дъмет се присъединява към отборът ни и това е нещо уникално. Супер! И отборът ни е готов за Висшата лига. Просто още от първият епизод сме готови. Сега имам приятелски матч, който няма да играя, просто не. Това идваме на Home, My Profile, Go on Vacation и тук отиваме на ваканция за един ден. Тоест да ни играем матча. И да видим какъв ще е резултата. Отиваме на Шиду. Не знам как се изговаря. Лошо. Падаме от Бруш. Нищо. Какво такова? Така. Не сме се разговаряме.
6 дена до следващият ни матч, който е срещу Юнайтед, някакви си Юнайтед, не знам какви DC, няма съм представя какви са тия. След 3 дена започва лагера. Реал Мадрид е купил Джон Оби Микел. Браво на тях. Това е нещо като кариера на... FIFA, само че не играете вие доста по-реалистична, смисъл графиката не е някаква убийствена, но просто на мен ми е по-интересна, мога да давам всякакви инструкции на футболисти, кой да покрива, да се разговарям с тях, имат всякакви настройки. Аз тази игра вече 7 години някъде и не ми е омръзнала, в смисъл, ако я играете тази игра, примерно един месец, без да спирате всеки ден по минимум 4 часа, ще ви омръзна, разбира се. Но просто седните да играете така 1 час, да разпуснете уникална игричка. Отново падаме, хора. Отново падаме срещу неизвестен отбор. Доста неизвестен отбор. Това е демотивация на отборът ни. Това не е никак хубаво, но... какво да се прави? Сега имам срещу Чикаго Булс. Той знам дали са Булс, в баскетбол са Булс. Поне тях да бием, защото очевидно сме в щатите на лагер. Дано да... Ето така, стига. Дано да победим този мач, защото от лагер, ако не вземете една победа, ще бъде наистина много лошо. И отново падаме, хора. Отново падаме. Наистина много жалко. Но какво да се прави? Ливърпул искат Егбо. Егбо на само 16 години, хора. Но вижте показателите, смисъл. Това са добри показатели за едно 16 годишно момче, наистина. Добри показатели, ще го дам под наем. Не, няма как да стане това. 3 милиона, като знам, че няма да дадат. И затова го пускам на 4 или 3 милиона, колко дадах, забравих. Колко бързо забравям. Едва дошъл, хора. Толкова ме запушен са. Ливърпул приемат за 4 милиона да ви купят Егбо. Давам го, хора. 4 милиона за 16 годишен. И то са много добър Демиан Делейни. Аз съм на седмите небе, хора. Шоу Мелби. Вече твърда стар. Това ще вземе Пол Дъмет. Джони Уилямс. Той трябва да се развива задължително и затова този ще се тръгне и ще дойде Джони Уилямс. Така, това ми е за... Вижте лига май, регистрация, не знам. Не, абсурд. За колко? Те са се сдухали, хора. Абсурд. Този не... Да му подновим контракта, добре. То, съгласи се момчето, Пол Дъмет ще играе с 12 номер. Така.
Сега нямаме една победа в приятелските си мачове. Всичко е загуби и това е доста демотивиращо за отборът ни. И не знам как ще започнем сезона. Надявам се да е с победи. О, какъв трансфер само направих, дами и господа. Продавах 16 годишен за 4 милиона. Уникално, явно е доста добър рекбо. Трябва да се развива очевидно. И най-сетне не е загуба, а равенство. И ето го Егбо. Не е нещо специално да кажеш, но... Щом играта дава 4 милиона за този, явно наистина си е добър. И сега играта се сейфва автоматично и някой ми писа. Забравя да кажа, че играта в принцип е много скъпа. Ако искате да се купувате от Steam, 2016 струва сега 60 евро в Steam. Изобщо не ви препоръчвам да се я купите, но ви препоръчвам да се изтеглите от Замунда, защото няма никаква разлика. И аз съм се изтегли от Замунда, разбира се, няма да дам 60 евро за някаква игра. Не съм толкова заребен. И така, това ни е последният матч за лятото. След този матч веднага спирам клипа, защото трябва да уча, трябва да се почивам, защото и виждате, че нямаме победа. Това вкара гол. Нямаме победа в приятелските си мачове, което е доста жалко. Аз мисля да спрем... Ще видим само какво ще ни се падне. Да, Oldham. Oldham ни се падна за Capital One Cup. С това мисля да спирам епизода. Надявам се тази нова поредица да следите, да харесвате, да коментирате, да се обирате и да. Чао от мен.